Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в нашия канал на GSM Service Варна и Подпъл Мобиле, град Варна. Накратко днес ще покажа още едно видео с съвети как да изберем телефон втора употреба, при покупка какво да оглеждаме. Сега ще се вмъкна назад камерата, за да настроя да може да виждате самият телефон. Затегна. Така, мисля, че така е добре. Така, ето в случая нашия телефон. И днес ще говорим за това как да проверим, когато купуваме телефон втора ръка. За да не си изплатим, да направим наистина една добра сделка. Затова, ако съветите ми са полезни, ударете един лайк. Ето на нашия телефон. Samsung. Първо трябва да погледнем външния вид, това вече доста хора го знаят. Да разгледаме самият корпус на панела. Дали има някакви пукнатини, отрасквания, ъгълни по корпуса, дали не е крив. В нашия случай телефонът е запазен, абсолютно перфектен. Разбира се, всички бутони трябва да проверим, дали работят, дали реагират. Увеличаване, намаляне, всякакви други тъч бутони. Разбира се, ако разполага с пръст отпечатък в бутона, е желателно да влезем през настройките и да го проверим дали работи. Камерата задължително се проверява, как снима, дали има петна. Разбира се, трябва да проверим и нейният автофокус. До каква степен фокусира, опциите за замъгляване, осветляване на картината, зум. Разбира се, проверявайте винаги и зум, защото доста камери, когато започнат да се развалят, първите признаци, че се повреждат, някои от опциите на камерите спира. Батерията, това е нещо много важно. Когато е iPhone апарата, там може да проверите с Battery Health в настройките, но и това не е водещо, тъй като аз съм ползвал телефон с Battery ниво сервис, съм го ползвал доста време, после го подарих на мой добър приятел, до ден днешен продължава да го използва, стана 4-та година може би, все още няма никакъв проблем. Но за това ще говорим, когато разглеждаме конкретно iPhone. Може да попитате дали е подменена батерията, дали е правено нещо по телефона, макар че не всеки от продавачите ви каже, който е съвестен, ще ви сподели. При Android, в нашия случай, да, като работите с него, може да разгледате дали апаратът не загрява. Може да пуснете някоя игра, разбира се, трябва да се съобразите от класа на телефона, защото ако е по-слаб, както в нашия случай, ако пуснем тежка игра, това първо, че ще разреди доста бързо батерията, второ ще загрее. Нормално, това е както при компютрите. Нещо изключително важно за дисплея, винаги го проверявайте да няма жълтеникави петна. Като натиснете тук. Ето тук, като натиснете, ако халтави, това означава, че може дисплея да е проблемен, да е бил сменян. Задължително гледайте отстрани кантовите, ето тук. Ако има следи от лепило неравност, това означава, че не на 100, а на 200% дисплеят е сменян. Дали с оригинален, дали не, това няма как да знаем. Разбира се, винаги оставяме на разположение да минете през нас да го проверя, абсолютно безплатно ще го консултирам. Функциите за свързаност, Wi-Fi, Bluetooth, Hotspot, проверете ги. Поставете ваша карта най-добре, изпробвайте слушалка, микрофон, дали работят добре, като е желателно да проверите разговор поне 3-4 минути до 5. Разбира се, ако имате възможност за повече, на оптималното е около 10 на минути, така ще проверите дали ако има някакъв проблем апарата, се появи заглохване по време на разговор, това означава, че има проблем с електрониката, слушалка или микрофон. Доста често това може да не е свързано с така наречения елементарен ремонт, както повечето хора си мислят, за 15-20 евро ще смени слушалката и за 30-40 микрофона. Не е така, понякога проблема идва в самата платка на апарата и това става сериозен проблем за бъдеще и този, който се е отървал от такъв тип телефон, създава неприятно усещане, че сте се набутали здраво. Така, за цената няма какво да говорим, според всеки апарат е индивидуално, според всяко състоянието е малко като при колите, за всеки влак си има пътници, за всеки си има ценител. Най-важното също, проверете дали няма акаунти вътре, дали не е заключен. Знаете всички модерни апарати, включително и Apple, ако имат акаунт, това е
невъзможно да се махне. Не приемайте оправдания, аз ще ти изпратя по-късно акаунта, паролата си и така нататък. Не. Задължително, когато го вземете, занулете фабричните настройки, да се върне в първоначалния си вид, за да видим дали няма някакви софтуерни неизправности. Извършвате тестовете, които споменах малко по-рано. И ако всичко е наред, бъдете спокойни, може да инвестирате в покупката на този телефон. Разбира се, питайте, ако има някаква остатъчна гаранция, някакъв документ, винаги може да ви е от полза. Дори да е изтекла гаранцията, пак питайте дали има документ. Когато се закупува от магазин и обект, документа си е важно, защото това го казва като происход. Така, това беше от мен. Сега отново да покажа моя милост. Оставам на разположение за всякакви въпроси. Ако имате нужда, не се колебайте да ни потърсите. Мястото го знаете. Град Варна, улица Драгоман номер 27. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк, споделяйте с приятели и заповядайте за всякакви въпроси. Това беше от мен. Успешен ден!